Здравейте, приятели! Аз съм Билянът Маджо, в част от екипа на ForSalesBG и както знаете, прави различни видеоревюта на всякаква техника. Днес сме ви подготвили един смарт часовник, който е предназначен за деца. Както знаете, времената се променят, не е същото ежедневие, както преди, когато ние сме били деца и по-възрастните, и всичко е било спокойно и нямало толкова опасности. Днес времената са различни, точно за това са направени тези смарт часовници. Разбира се, има лидери на пазара, но не смятам, че е необходимо да плащате толкова много пари за нещо, което може да го имате по-евтино и да има същите функции. Точно за това реших да ви покажа този смарт часовник, който не е толкова скъп, а има всичко необходимо. Може да създавате виртуална ограда, има SOS номер, детето да се свърже бързо с вас, разбира се, SIM карта, GPS локейшн има, страшно много функции, готино приложение, което ще ви покажа по-късно. Наистина, за мен този смарт часовник си заслужава. Единственото нещо, което не е, може би най-готиното, е, че не работи с оператора Vivacom. С Telenor е супер, наистина никакви проблеми няма, го тествахме. С MTEL също няма проблем. За съжаление с Vivacom не работи, но със сигурност вие ще си измислите начин да работите с другите два оператора. Извинете, нека да ви покажа какво включва комплекта и какво има, когато си го поръчате. Когато дойде, идва в такава зелена кутийка, виждате колко цветове има. Отзад има QR код, който е за приложението, функциите, които са включени. Какво друго някъде видях, не мога сега да го намеря. Някъде бях показани цветовете, за да ви кажа какви цветове има. Ето го тук. Завъртях го няколко пъти, не го видях. Има три цвята. Червен, зелен и син. Този, който е в ръцете ми, е син и сега ще ви го покажа. Ето виждате как тук е брандирано в синьо. Ето го часовника в собствено пликче. Ето виждате колко приятен цвят е, силиконов е, за да, да няма никакъв проблем, имам предвид да не се нарани, да не се счупи дисплея, също е изграден така, че да е удар устойчив и при падане да няма проблем. Силиконова кришка, смятам, че е достатъчно голяма за всяка една ръка, детска, разбира се. Отзад, още един път приложението, имей кода, не знам дали ще трябва да се въведе в приложението, малко по-късно ще ви покажа. И тази пластина, която е с 4 винчета, от тук виждам в кутията, сега ще ви покажа на вас. Дали мога да го извадя цялото? Не, само ето така. Има кабел, micro USB към USB за зареждане и прехвърляне на данни, в повечето случаи за зареждане. Има една книжка с инструкции, или по-скоро като брошурка. От двете страници е на английски, но от ForSales ще включат и на български. Обяснено е как се работи с приложението, как се настройват нещата, по какъв начин се навигира и други неща, които аз ще обясня. Разбира се, може да ги видите и тук. И последното нещо, което е включено, е тази малка сладка синя отверчица, която най-вероятно, ако си поръчате зелен, може би ще дойде зелена, не знам. Ще готвим, ако е така наистина. За какво служи тя? Ето тази пластина, която виждате тук, трябва да махнете винчета, отдолу махнете батерията и поставяте SIM картата, за да няма проблем детето ви да няма извади без диска или каквото и друго било да се случи. Какво друго да ви кажа? Ето го SOS бутона, ето тук се зарежда и от тук са бутоните за другите номера, които ще се вкарат, и бутона за включване и изключване. Ето от тук е самия спикър, от който детето чува. Изпуснах отверката. А ето от тук е сензора, който реално хваща. Това е накратко, което включва комплекта. Предлагам да имаме един по-близък, да направим един по-близък план на самия часовник, да ви покажа как се отвинтва, къде се поставя картата, как се работи с него и как изглежда когато го. Нека погледнем и самият часовник по-отблизо. Както виждате, Q50 белязан GPS. Кутията е готина, зелена, разбира се, цвета за децата е нещо важно, тъй като те са шарени и цветни, но да видим самите функции. Има GPS, LBS и AGPS Location, което е важно, по такъв начин може да следите детето ви доста точно, имам предвид
до метри, което е готино. Педометър, може да се свържи с някой, ако желая. Разбира се, има SOS номер, ваши на родителите ще бъде, при натискането на бутон ще се свържи с вас. Electronic Fence. Фенс е ограда, електроник е електронна ограда. Но понеже не звучи като хубав превод на български, става въпрос за това, че вие създавате виртуално ограждение като аларма, ако детето мине тази ограда, която вие сте създали виртуално, получавате нотификация, че детето ви е напуснало зададените от вас параметри. Така, ако примерно излиза с ученици или с комши от блок, от където и да било, ако вие му кажете, да кажем на вашето дете, че може само да си играе около блока или до определено място и то го напусне, ще бъдете алармиран, че това се е случило. Много е готино, мен това ме кефи. Имам предвид, смятам, че е полезно и е спокойствие както за вас, така и за детето. Винаги ще знаете къде се намира. Low Power Alarm. Това е аларма, ако има малко батерия телефона, а всъщност не телефона, ако има малко батерия часовник. Просто има толкова функции, че е с едно като телефон. Watch Fall Off Reminder. Това е, ако падне часовника или детето го свали, да има такъв reminder, че нещо се е случило. И разбира се, Remote Shutdown, да може да го изключи дистанционно, тъй като повечето неща вие трябва да правите, детето да не се ангажира, просто да го носи като часовник и ако се наложи да се свържи с вас. По-голямата отговорност и функции са оставени за родителите или хората, които използват приложението. Когато отворите, да видим, книжка с инструкции, зарядно и една симпатична отверка. Отверката, предполагам, знаете за какво е, за поставянето на сим-карта. Така, тук какво имаме? Книжка с инструкции, как се работи с приложението, не толкова важни неща, колкото ето този, ще покажа отверката, тъй като ще е по-лесно, ето този QR код. Той служи за да инсталирате приложението и да го вържете с самия часовник. Нека да го видим и него. Това е часовника. Един номер, втори номер, навигационни бутони, последата бутон за включване, от тази страна само SOS бутон, разбира се, тук е и за зареждане или за прехвърляне на данни USB кабела. И ето тук отзад отново виждаме QR кода. Тази част я махаме с помощта на тази отверка, малка отверка. Само момент. Ето, аз успях да го махна, просто го тръснах надолу и самата част падна, след което тук ще видите батерията, нежно я вадите, ето по този начин. То, по какъв начин, ви е удобно, просто внимавате да не нарушите целостта на батерията. И ето тук, може да видите, е гнездото за сим-картата. Вкарвате сим-картата, след което по същия начин връщате батерията, поставяте тази пластина и завивате. Сега няма, ще го забързам това, за да не ви натоварвам да гледате как половин минута завивам винчета. Окей, вече аз ги завих, връща се в първоначално положение и сложих зарядно, за да зареди малко самия часовник.
Сега, нека да ви... Ще го изключа, ще го пусна от начало, за да видите какво се вижда. Може би ето така ще ви е по-удобно и ще виждате по-добре. Задържаме бутона. Появява се първо, разбира се, иконката, че се зарежда, след което го зареждаме втори път, за да му кажем, че искаме реално да използваме телефона. Виждате приятен звук, hello, и сме тук в началното меню. Отстрани бутоните 1 и 2, натискаме 1, нищо не се става, натискаме 2 и ни казва, че нямаме SIM карта, което е истина. И SOS бутона също така. Ето. При двойна комбинация нищо не става, при тази комбинация това е менюто. Другите настройки може да се направят от приложението, което ще ви покажа след малко по какъв начин изглежда, но предлагам да ви покажа самото приложение, тъй като по-интересните неща са там. Така, вече се прехвърлихме в моя телефон, като аз предварително съм изтеглил приложението. Долу вдясно може да го видите SE Tracker. Може да го изтеглите от QR кода, който е включен и на часовника, и в книжката в описанието. Може да го изтеглите и от Android или iOS маркета, разбира се. Влизаме в него, виждате как излиза. Аз имам предварителна регистрация, съм си направил, след което, когато си направите, ще иска да сканирате един код. Той се намира на гърба на часовника. На QR кода има едни цифри, но самото приложение, когато сканирате с вашата камера на телефона, ще си го хване само и няма да е необходимо вие да ги въвеждате ръчно. Но разбира се, може да го направите и ръчно. Ето виждате как изглежда менюто, какви функции има, какви настройки, като набързо ще премина през всичките. Виждате, има интерком, може да изпратите някакъв запис, но тъй като в момента аз не съм вкарал SIM карта в часовника, няма да може да го локализираме, нито пък да изпратим какъвто да било запис. Влизаме в картата, за да ви покажа по какъв начин ще се визуализира. Ето виждате, не подобява Google Maps. И ето така ще излиза България, наистина като Google Maps. Горе в ляво, едната ви опция е да видите трите варианта, по които може да излиза да се визуализира картата. Тя е терен, 3D и още едно име имаше, но в момента не се сещам. Разбира се, вие може да използвате това, което ви е най-удобно на вас. В случая аз използвам ето тази опция. В дясно имаме две опции. Едната е да локализираме устройството, но тъй като той е офлайн, няма да може това да се случи. Другата опция е да изпратим локация, да ни се изпрати къде се намира, но и това няма да може да се свържем с часовника. Долу в ляво имаме да превключим, ако има някакво повече от едно устройство, да кажем на дъщеря или на син. Може да го направим и да видим какво се случва. А с десния бутон също така превключваме. Имаме отпечатък. Това е история къде е бил часовника. Да видим какъв е бил маршрутът, по който е минал човек, който използва гривната. Безопасна зона е тази виртуална ограда, за която аз ви говоря. Ето в момента ни локализира някъде в Китай. Но ние ще си направим няколко безопасни зони. Ето по този начин. Само един момент. Гърция, Италия, но България не се вижда. Ето, избираме да кажем тук, на 1 км от тази улица. Когато детето ни напусне тази зона, ще получим нотификация. Лесно е, може да направите доста различни виртуални огради или безопасни зони, да кажем училище, детска градина, при родители, баба и дядо, много различни неща. Тук са съобщенията, може да си изпращаме да получаваме съобщения. Виждаме различни данни за детето или за човек, който използва гривната, нали, колко крачки е направил,
колко калории изгорил, колко метра изминал и какъв е съня. Има аларми, може да правим различни аларми дистанционно. Награди, може да му изпратите награди, вече може да си измислите някаква ваша си игра, по начин по който може да награждавате детето ви, ако изпълни дадени неща или не. И това вече зависи от вас. Като часовник може да откриете устройството и започва, вече ще си го настроите, когато имате свързано с часовника. Както казах, аз нямам. Ето тук са главните настройки, които може да правите на самия часовник. Вкарвате SOS номер, вкарвате работен режим, в момента е на нормален режим. Има не безпокойте функция, да кажем, той е на училище или пък е вкъщи учи или каквото и да било, може да настроите интервал от време, в което да не се случва нищо. Настройка на SMS и телефон, може да добавите допълнителни неща, ето виждате до 10 телефона поддържа. Контакти също така може да промените. Език и часова зона, разбира се, ето в момента е на английски. Ето го и българския, разбира се, че има. Превключване на настройките, бутон за позициониране и отдалечено изключване. Това са другите настройки, които може да направите. Така може да изключите часовника на човек, който го използва дистанционно. Има мое меню, където тук има информация за човека, който използва приложението, в повечето случаи за родителя. Списък с устройства, колкото устройства имате и, разбира се, парола за вашия акаунт да я смените. Влизаме на начало. Като цяло това е менюто. Доста е опростено. Видяхте колко много неща може да правите и смятам, че приложението е доста добро. Това беше краткото видео ревю на този супер готин смарт часовник за деца. Както сами видяхте, има всичко необходимо, за да се чувства комфортно детето. По всяко едно време ще може да се свържи с вас. И обратното, разбира се, вие като родители по всяко едно време ще може да видите къде се намира вашето дете. Може да използвате виртуалната ограда, за да сте спокойни и сигурни, че детето ви няма да напусне, или ако напусне, че максимално бързо ще може да реагирате и да видите какво се случва, да се свържете с него или да го намерите. За мен наистина ежедневието се развива динамично, децата се променят, начинът на израстване, нещата, които харесват, както и опасностите, които ги дебнат, винаги ги е имало и преди и сега, но с това нещо смятам, че си гарантирате едно спокойствие, което за мен е много важно. Разбира се, аз бих искал също спокойствие за моето дете. Накратко, това е часовника. Смятам, че наистина има всичко необходимо. Не е толкова скъп, колкото да кажем други известни имена, но смятам, че има всичко необходимо, за да бъде конкурентен. За подобни видеа може да се абонирате за нашия YouTube канал. Качвам все по-редовно всякаква техника и таблети и други смарт часовници, които вече са за възрастни. Има вече и за прекалено, имам предвид пенсионери. Може също да ги следите, те имат различни, малко по-различни функции от тези часовници за деца, но отново са полезни. Ако имате нужда, може да ги видите и тях. Също така, наистина много техника качваме, може да се абонирате за канала, полезно е. Също така може да харесате нашата Facebook страница, там качваме интересни статии, новини, съвети, свързани с света на технологиите. Има и игри, и забавни неща, ще е хубаво да харесате страницата. А ако желаете за вашето дете да купите, може и за подарък, разбира се, ако желаете да купите такъв часовник за деца, може да го направите от нашия сайт, като, разбира се, линк ще бъде оставен в описанието на това видео. Това бях аз, Билян Маджов, беше ми приятно!